Българска строителна седмица 2013, една посреща като участник, една от най-големите водещи фирми в строителния бранш, чрез предлаганите системни решения за алуминий, пластмаса и стомана. Това е компанията Lu Koenigsthal. При нас е архитект-инженер Климентин Чернев, управител на компанията. Благодаря много, че се съгласихте на това интервю. Какво ново представя Lu Koenigsthal на Българска строителна седмица? Много са атрактивни вашите щандове. Както винаги, представяме най-добрите разработки на световно ниво от лидерите в бранша за дограми. Немския концерн Шуко, алуминиеви и пластмасови материали и конструкции за прозорци, врати, окачени фасади, както и швейцарската фирма Janssen, алтернативата на алуминиевите конструкции, но в областта на стоманата. На практика обхващаме пълната палитра от възможности като материали на конструкциите за остъкляване. Това, което е най-атрактивно и интересно за пазара в България, са последните новости в областта на енергийната ефективност по отношение на прозорци, врати и фасади, системи, отговарящи на най-строгите изисквания на различни сертификационни системи за зелено строителство, за нискоенергийно строителство, за пасивно строителство. Това е темата на това изложение, както и на вчерашната конференция Building Green, енергоспестяващото строителство. Вярвате ли, че алуминиевите профили са абсолютна част неделима от енергоспестяващото строителство? Разбира се, за всеки материал има, всеки материал си има конкретно приложение, конкретни предимства, както и недостатъци по отношение пък на предимствата на други материали. Има области на приложение в конструкциите за остъкляване, които са по-подходящи за алуминиеви системи или за метални системи по принцип. Има области на приложение, които са по-подходящи за пластмасови системи за дограма. И все пак слагането на правилната дограма е едно от основните стъпки в добрата изолация на сградата. Ако трябва вие да дадете съвет как да бъде избрана правилната система, защо да бъдат предпочетени вашите марки? Ами това е голяма тема за разговор и едва ли мога да се побера в рамките на минута-две по отношение на този въпрос, но пак казвам, фирма Lu Koenigsthal, ние имаме късмета да представяме най-добрите производители на такива системи на пазара на света, в целия свят. За разлика от други доставчици на системи, ние не хвалим продуктите си, защото ние си ги произвеждаме и ги продаваме, а пак казвам, имаме късмета да представяме най-добрите в този бранш. Това, че сте представител на най-добрите в бранша, това ли е рецептата, която ви помогна да оцелеете в кризата? Само късмет при продажбата на при представянето на най-добри продукти не е достатъчен. Разбира се, за справяне в кризата ни помагат също добрия сервис, който се опитваме да представяме на нашите клиенти, добрите партньорски отношения, които и в тези трудни времена се опитваме да поддържаме на ниво, както и преди кризисните времена. Това могат да го потвърдят много наши директни партньори, т.е. фирми-производители на дограма, както и стремежа за непрекъснато показване на иновациите в този сектор, въпреки сложни времена, въпреки трудни времена, въпреки криза. Земята се върти от няколко милиарда години, ще се върти още няколко милиарда години, докато има въздух и човечеството го има, ще се строи. Строителството изисква прозорци, врати и фасади. И такива като нас дават импулс на целия бранш, на къде трябва да се отива, независимо от някакви моментни състояния, като тъй наречената криза, за която говорим последните 3-4 години, и то в някои конкретни страни.
Да, казва, че криза е еквивалент на възможност. Освен това, това бяха най-оптимистичните думи, които съм чувала днес. Какви са според вас перспективите за българския строителен бранш? Тук доста разтърси тази възможност. Ами аз смятам, че много ще се промени строителния бранш в България благодарение на тези трудни години. По отношение на качеството най-вече на строителството. Преди няколко години имаше една инерция по отношение на строителството, която допускаше пълна свобода на избор на материали, продукти, технологии, независимо происхода им или нивото на качество. Тъй като имаше клиенти за всяка ниша, за всеки продукт. В момента се променят тези процеси изключително, може да се каже, динамично, но всичко това, което се случва в момента в строителството в България, води до положително отношение на инвеститора и на крайния клиент по отношение на избора на качествени продукти. Тоест качеството става все по-търсено, все повече се залага от страна на инвеститора на качествени продукти, качествени системи. Много крайни клиенти и инвеститори има излъгани от предходните години, които вече си дават все повече сметка защо трябва да инвестират повече в дълготрайни продукти, специално в строителството. Нашия бранш, нашите продукти, врати, прозорци, фасади, не са бяла или черна техника или някакви аксесуарчета за дома, с които човек може да направи компромис утре, като си свърши работа с тях, да ги изхвърли, да ги подари на някого и да си позволи възможността да си купи по-добри. В тази връзка, кого очаквате да срещнете на изложението и доволни ли сте от миналите два дни? За наша изненада, още от първите минути на това изложение, много наши партньори и клиенти, които не ни познават, се появиха на нашите така наречени щандове, демонстрационните камиони на Шуко и Ясен. И бяхме поласкани от мнението им, че това, което виждат като посещение на нашите щандове, не го виждат дори по почти всички други щандове. По принцип, в общ аспект на изложението като арена на бизнес срещи, преговори, контакти, смятате ли, че това продължава да бъде един отработен и правилен модел? Преди два месеца бях изложител на щанда на Шуко в Германия, най-голямото строително изложение в Европа, Панира в Мюнхен. Бау Мюнхен. Това, което видях на едно такова строително изложение там, говори, че в мисленето на западния човек криза не съществува. Страшно много изложители, страшно много посетители, невероятен интерес, въпреки че Европа също има своите финансови проблеми. Така че си мисля, че всяко едно изложение е положително от гледна точка на срещане на интересите на производители и на крайни клиенти. Срещане интересите на архитекти, инвеститори с доставчици, с разработчици на системи, с представители на продукти. Изложенията са едни от малкото възможности за запознаване с продукти едно към едно, т.е. очи в очи. Едно е човек да чете в интернет или да разглежда проспекти, друго е да види и да пипне, както в един магазин, стоката или продукта, който би желал да си го позволи или закупи. Вашите щандове могат и крайни клиенти да се спрат и да бъдат обслужени, не само корпоративни? Разбира се, ние работим и обслужваме интересите както на фирми за дограми, производители на тези конструкции, така и за интересите на крайни клиенти, ползватели на нашите продукти, на архитекти, на инвеститори, на всички участници в строителния процес.
Благодаря ви много и ви пожелавам много ползотворни още 2 дни. Благодаря, също успех на вас. Българска строителна седмица 2013, Интерекспо център.